Здравейте, приятели! Животът не е този, който беше както едно време хубав и спокоен. Сега животът стана толкова труден, че и хората станаха толкова много озлобени, лоши и толкова завистливи едни към други и гледат само да обиждат другите, да ги сочат с пръст и нищо друго. Но на днешно време има и добри хора, но малко са тези, на които да имаш това доверие и да опреш рамото си, защото на днешно време точно такива хора са много малко. Тоест, какво искам да кажа с това ли? Искам да кажа, че малко са добрите хора, а лошите са повече, защото всеки гледа да те обижда, да те оплюва и най-вече да ти се подиграва. Особено това, защото такъв е станал животът. Толкова труден, че понякога и ние самите не можем да повярвам, че на днешно време такъв е животът. Толкова труден, но понякога е така. Какво да правим? Приемаме животът такъв какъвто е. И с трудното, и с лесното. Това е.